Обърни го така. Добре, това е PvP Minecraft Real. Мод, не знам как се казва мода. Затова дадох на моите приятели вътре в сървъра малко време да избягат. И аз съм цар скелет. Ето, както казах, мод, това е моето оръжие, а това е моята брадва. Вкъщи имам и лък от ластички и от дърво, който истински стреля, но сега няма да го нося. Добре, следвайте ме. Да видим къде се крият моите приятели. Не е ли очевидно? Ето ги там. Ето я. Убита! Емилия е убита, нали видяхте? Добре, ти се самоуби. Сега си ми го дай! Когато се самоубиш, пада ти оръжието, лъжи ли? Знаете, че тя е убита. Да намерим Ивана. Не се прави труда да ме убиеш. Зрителите видяха, че си убита. Вие снимате? Да. Това е истински Minecraft Real мод. А това е вещица, бягайте. Целта е да намерим Евгения и Иван, които не съм сигурен да са там. Може да не ви е интересно, но когато си в играта и някой не мамят, е много интересно. Сега, по-късно ще видите Minecraft бой срещу мен и Евгений. Тази битка всеки път става и всеки път двамата се убиваме наведнъж. Коки, аре, гледаш ли? Сега трябва да намерим. Аре, качваме се, Коки, качваме се по хълма. Коки, направи една пауза. Убитки. Не съм. Мире, пусна си оръжието! Нарочно. Чакай го, човек! Държи се, снимай ги. Ще го качим във Фейсбук ли? Да. Снимаме! Юху! Здрасти! Много си тъмен! По-тъмен си от обикновено! Кажи го на Емилия! Чуй! Евгений, сега ме измами! Абе, Емилия няма да играе с този мод! Имаш предвид мод? Зрители, които не гледате, Емилия няма да играе. После ще ви покажем видеото. И всеки, който го гледа, ще разбере, че Емилия е убита от мен. Нали не се превръщат всички в твои слуги, когато те убият? Не, просто убиваш. Ами да, разбира се, Емилия каза, че е твоя слуга. И да взима майтамите. А пък Емилия... Стига си и снима мен, Кокия, него. Виждаш ли? Евгений дори да ме избяга, финалната битка всеки е знае, че Евгений и аз трябва да се убием. Да. Но този път вече е наистина. Емилио, ти не си в този мап вече. Зрителите, които... Мод си е, не сме. Сега само ние тримата играем. Мап е карта. Мода и мога да правя каквото си искам. Може ли аз да играя? Не, само аз, Евгений и Иванко. И аз играя. Не. И Емилия. Ама че те позабавно. Емилия, маме, тя постоянно. Хелване. Ако малко урежи. Няма мокни. Играй нормално.
Сега, който нагледа, може да разбере, че играем в нормален сервер. Чакайте втори епизод. Край. Край.